Кой е най-големият ти страх? Предателство ме от много близък човек. Така, дет се казва най-близкият ми човек да не ме предаде. Случва ли ти се? Не ми се случва. Дай Боже да не ти се случва. А важно ли е за теб първото впечатление? Да, важно е. Аз винаги стъпвам на база първо впечатление. Макар че някой път хората, когато са притеснени в комуникацията си с някой, може да не дадат най-доброто от себе си. И на следващ етап да са много по-отворени или много по-добри за работа, за бизнес, за приятелство, за всичко. Така, вярваш ли в конспиративни теории? О, да, НЛО? Вярвам. Yes, между на 100%. Купроби са, който никога не би направила? Ами... Ох, не знам, това е много тежка тема. За сега правя компромиси почти с всичко, когато разбира се, не, всъщност правя компромиси. До сега не ми се е случило да не съм направила компромис. Правя. Бе, това може би да Но е явно пък няма такъв, който да... не ми се е случило нещо, което... Дай Боже, да се не ти се случва. Компромисите са ни до такава степен, в смисъл... допустими могат да се направят компромиси. Еми, аз смятам пък, че тези неща не са и компромиси вече, щом са да, допустими. Да, не се е случило да правя някакъв тежък избор. Така, на какво най-често се смееш? На малките неща. Е, примерно както днеска се забавляваме днеска с тебе, много се забавляваме супер готино. И на мен. Забавлявам се, когато срещу мен има позитивни хора. И винаги ми е весело. И аз така гледам да гледам на живота. Позитивно. Весело, така. Тук си приличаме, може би, малко с теб. Така, вярваш ли в късмета обаче? Да, вярвам в късмета, но също така вярвам, че човек трябва да е много подготвен за всичко, което прави и да не отива така просто да чака на късмета, ами ако отива за работа да знае защо отива и дали може да я свърши. Да, малко вярвам по-скоро в това да си подготвен, когато тръгваш да правиш нещо и очакваш късмета и да те съпортне. Защото той може би ще те съпортне, но ти ако не си подготвен, пак ще те пропусне. Ще пропусне късмет. Какво е луксът според теб? Луксът е да се чувстваш комфортно, където и да си. По вълнени чорапи, клин на хижа в гората, или в кашмир, или с луксозни обувки, красива пола в скъпо 5-звездно заведение, хотел или ресторант, който да е висок клас. Насякъде просто трябва да се чувстваш комфортно. Точно. Така, в коя епоха би предпочела да живееш? Тук и сега. Ох, аз пък искам да се върна в 60-те години. Въобще не искам там. Да имам бемка, тук не искам. Чепо аз имам, какво ми е? Не, беше гост. Да. Така, кой ти е любимият отрязък от денонощието? След обяд, между 4 и 6, защото тогава се прибирам в къщи, обикновено ако нямам работа, имам контакт с домашните любимци, който много ме зарежда и харесвам така... Когато деня приключва, но все още не е приключил, така да го кажем. Така, историческа личност, на която се възхищаваш, има ли такава? Има, да. Левски. Виж, това е много хубав отговор. Ами да, той трябва да го боготворим, не само да му се възхищаваме. Да, напоследък обаче, за съжаление, не се срещаме с това. Виждаме го само татуиран по пръстите на разни хора. Кога плака за последно и за какво? Помниш ли? Не съм ревлива натура. Плача, когато ми се събере много работа и не мога да смогна. Ако някой ме е обидил или ако не мога да се справя с нещо от яд, много плача. От яд аз. От нервия. Да. Скоро не съм плакала. Може би лятото плаках. От щастие не плачеш ли така? Абе, не съм не такава ревлива. Да. На филми на такива ревлива. Много... не знаеш какво всъщност много ме натъжава. Напоследък гледам такива страници за животни в Инстаграм, гледам много за изоставени кучета. Да. Е, такива. Това много ме натъжава. На това си плача даже и докато скролвам. Еми да, това е наистина. Така, коя е последната книга, която прочете? Леле, сега ще бъда абсолютно откровена, защото нали, повечето моделки почват тук да кършат ръце и да се чудят какво да ти кажат. Последните 10 години не съм прочела нито една книга, просто защото нямам тази концентрация, знам защо не чета. Последната книга, която прочетаха, е Мемуарите на една гейша. Тя е между другото уникален роман, да. Роман, който ми даде толкова наситени усещания. И между другото няма нищо общо с филма. Гледала съм го и него, даже не съм го и доглеждала. Не е лош, но някакси не е. Може би, защото фантазията ми беше много разиграна, докато съм чела книгата и така. От там нататък
много е лошо това. Списания чета, статии, вестници чета, но не съм прочела книга и е много лошо това. Но нямам тази концентрация, разбираш ли? Опитвала съм се, захващала съм, чета три страници и усещам, че мисълта ми е някъде в някой проблем. Някакси като деца, като млади, като момичета, докато сина ми беше малък и го преспивах, имах възможност да се концентрирам и да чета. Ами живота стана такъв, между другото, ти не си първата, която ми казваш това нещо. На мен също много често ми се случва, докато чета, да отида някъде другаде и въобще да не знам какво съм прочела и се връщам хиляда пъти. Забравям дори и се връщам да предпочитам и просто... Явно такова е времето в момента, в което живеем и така се случва. Не е окей, защото нали знаеш, че напротив, точно тия години трябва да четеме, за да тренираме мозъците си, защото четивото тренира е... Тренира се то, който има мозък. Имаш ли мото от Девис или цитат, който следваш? Оф, не, нямам. Никога не съм имала. Ма мото не е задължително. Не, нямам, честно нямам. Ти кажа, нямам. Така, че, един за всички, всички, всички. Това е много хубав да. Магей, приключихме разговора ни, да, интервюто ни основното, само че както знаеш, имаме една рубрика, Джуджи Тест се казва. Където ще ти, ще ти задам още няколко въпроси, защото така през такива по-лежерни въпроси мисля, че много повече човек може да разбере за госта, който е поканил на интервю. Така че сега продължаваме с рубриката Джуджи Тест.